Започват новините на телевизия Шумен. Добър вечер, уважаеми зрители. Аз съм Диана Нинчева. В началото вижте по-важните теми в емисията на кратко. ЖП гарата в Шумен, модерна и комфортна до година. Средствата за цялостния ремонт са заложени в бюджета за 2014 и 2015 година. Шуменски ученички с първи места в национални олимпиади. Талантливите деца донесаха отличия в конкурси по български език и литература и за есе. Пъстри яйца, ароматни козунаци и празнични сувенири бяха само част от изкушенията в Великденския базар, организиран от община Шумен. ЖП гарата в Шумен модерна и комфортна до година. Средствата за цялостен ремонт и реконструкция са заложени в бюджета на Националната компания Железопътна инфраструктура за 2014 и 2015 година. Предстои откриване на процедура за избор на проектант, а строителните дейности вероятно ще започнат в началото на следващата година. Целта е гарата в Шумен да отговаря на съвременните изисквания и да предоставя комфортни условия за пътуващите, уточняват от компанията. Изискванията към проектантите ще бъдат в големия салон на гарата да се обособят. Отоплена чакалня, помещение за майки с деца, изграждане на санитарен възел, ще бъде направено и цялостно ново осветление на пероните, на гаровия и предгаровия площад. По фасадата залагаме възстановяване и укрепване на каменната облицовка, почистване на същата, без да се нарушава структурата на облицовъчните плочи. Залагаме ефектно осветление на сградата. Говорим за през нощта, също така и пилонно осветление на всички перони и гарови площи, да го нарека. Това са предгаровия площад, градинки и алеи. Видеонаблюдение с цел опазване, информационна система, говоря информационни табла за български и чужди граждани, пожароизвестяване и други информационни системи, табелки, указания, изходи, входове. Значи имам в предвид, че видеонаблюдението ще бъде и по пероните цялостно за гарата, не само в приемното здание. Ще бъдат подменени тротуарни настилки по пероните. Цялостно ще бъде ремонтирана тунелната част. Ще има три асансьора, които ще спират на двете нива за достъп на хора с увреждания. От Железопътна инфраструктура припомниха, че гара Шумен е построена през 1943 година на мястото на първата в града от 1895 година. И от тогава не са правени големи ремонти. Днес стана ясно, че до края на месец април в експлоатация ще бъде пусната и гарата в село Мадара. Ремонтите са приключили и спирката е преместена в центъра на селото, но се очаква получаване на разрешително за ползване на новите съоръжения. Всички дейности са стрували около 300 000 лева. Днешната пресконференция е продължение на инициативата на областния управител за запознаване на обществеността с работата на държавни ведомства и структури. Нова наредба за паркиране предлага омбудсманът на Шумен Иван Капралов. Проектът вече е готов и беше разгледан на извънредно заседание на правната комисия към Общинския съвет в Шумен. Съветниците решиха в 14-дневен срок шефът на общинското предприятие паркинги и гаражи да излезе с писмено становище по предложения правилник. Текст от 11 страници представи на членовете на правна комисия омбудсманът Иван Капралов. Той уточни, че след много оплаквания от граждани е решил да подготви и систематизира проект за наредба, като е ползвал становища на юриста Генчо Гатев, на директора на общинското предприятие паркинги, гаражи и благоустройство Сергей Стойков и е проучил опита на други градове. Искам да подчертая, че тук в този текст, в това предложение, аз ще държа на това, остава формата за бъдещо въвеждане на SMS паркиране. По думите му, дебат ще има по отношение на това, кои ще могат да ползват безплатни карти за паркиране, ще има ли преференции за живеещите в централната зона при ползване на паркоместата. За мен също така е много важно това, което беше и проблема, как става отчитането на паркирането и кога е момента за слагане на скоба, за да можем да въведем ред по платените зони. Важен момент е изобщо цялостното обслужване на тези зони,
Тук вече ви казах за SMS паркирането, варианта с специални талончета, които да бъдат изработени по модел, одобрен от Общинския съвет. И не на последно място, дами и господа, смятам, че този проект за наредба до голяма степен дава възможност и информация Общинския съвет да следи кои са платените паркозони и какъв е режима, от колко до колко часа. Нещо, което към старата наредба не го осигурява в тази пълнота. Правна комисия реши проекта за наредба да се разгледа на следващо заседание и даде 14-дневен срок директорът на Общинското предприятие паркинги, гаражи и благоустройство Сергей Стойков да се запознае с предложението и да представи на правна комисия писмено становище по проекта. Днес съветниците разгледаха искане на жители на квартал Дивдядово за връщане на стария маршрут на автобусна линия номер 7, представено от председателят на пенсионерския клуб в квартала Стоян Василев. Нашето предложение е този автобус да минава през новата проквига, пак да отива на пети полк и да се продължава по маршрута, като в същия момент обслужва гражданите за поликлиниката Южно булевард Симеон Велики и всички граждани, които са гръцка блок, както го казваме, към новата поликлиника. Юристите отправиха въпроса за разглеждане от Комисията по безопасност на движението. Комисията по екология потвърди решението си за спиране на продажбата на земеделски земи в землището на село Панайот Волов. Причината е становище на Обществения съвет на селото, което гласи, че обработваемите терени са малко и трябва да се ползват за оземляване на безимотни и малоимотни семейства. Така от продажба отпадат общо 3 обработваеми терена. Един в местността Симеоновите ниви и 2 терена в Долен Баямлък. С решението си членовете на Комисията по екология и селско стопанство предлагат да се измени програмата за управление и разпореждане с имоти общинска собственост, като от нея се извадят земеделските земи на село Панайот Волов. За 112 декара земеделски земи става въпрос в землището на село Панайот Волов. На 3 места са. Организационният съвет в селото е против продажбата на тези земи, тъй като там има много малко общински земи и те предлагат тези земи да останат за оземляване и предоставяне на малоимотни земеделски производители. Предложението ще бъде разгледано на предстоящата сесия на Общинския съвет. Днес членовете на комисията обсъдиха и годишния план и правилата за ползване на мерите и пасищата в общината. Според докладната, наймът за декар земеделска земя е в размер на 5 лева. Анета Пенчева предложи цената да бъде повишена с 1 лев. Против поскъпването се обяви общинският съветник доктор Валентин Атанасов. Той посочи, че селата се обезлюдяват и земите пустеят, затова животновътството и поддържането на пасищата трябва да се стимулира. Пенчева контрира, че субсидията за декар земя е около 28 лева. Освен това, в много от случаите към мерите и пасищата интерес имат не животновъдите, а фирми, които ги наемат само заради субсидирането. В крайна сметка съветниците гласуваха наемната цена да остане 5 лева на декар. Намалява броят на децата престъпници. Според данните на местната статистика през миналата година с детска педагогическа стая води на отчет 148 малолетни и непълнолетни извършили престъпления или с 14 по-малко от предходната година. Най-често децата крадат или стават жертва на кражба, показва още проучването. 262 деца от Шуменско са били на отчет в детска педагогическа стая през миналата година. Броят им се е увеличил с 21, показва местната статистика. Малолетните и непълнолетни с противообществени прояви са съответно 260 и 166. Спрямо с 2012 има намаление с процент и половина. Най-много са децата, регистрирани заради бягство от дома си. Намаляват и децата престъпници. Като най-строгата възпитателна мерка, това е въдворяване в възпитателно училище и интернат. Данните за миналата година за дейността на комисиите в нашите общини сочи, че са наложени възпитателни мерки на 51 малки деца на възраст от 8 до 13 години и на 117 непълнолетни на възраст от 14 до 17 години. 7 деца са настанени в възпитателно училище. От всички малолетни и непълнолетни с наложени възпитателни мерки най-голям е делът на тези, които живеят с двамата си родители. Почти всяко дете попада в тази категория. Всяко трето дете живее с един родител
И най-малък е делът на децата, които са били обект на вниманието на тези комисии, на децата, отгледани в дом майка и дете, само 14% от всички деца. Децата, пострадали от престъпления през миналата година, са 60. Броят им се е увеличил с 36% спрямо 2012 година. 25 деца са били ограбени, 7 са пострадали от побой, 3 са жертвите на блудство, показва още статистиката. 11-годишно дете вдигна на крак полицията с фалшив сигнал за бомба. Вчера момчето подало сигнал на телефон 112, че в търговски комплекс в Шумен има поставено взривно устройство. Полицията бързо стигнала до автора на фалшивия сигнал. Оказало се, че момчето в компанията на свои приятели решило да провери какво ще се случи. Материалите по проверката ще бъдат изпратени на районната прокуратура с мнение детето да бъде предадено на Комисията за борба с противообществените прояви на малолетни и непълнолетни. Продължаваме с репортаж за талантливите деца на Шумен. Две наши ученички, лауреати от Национална олимпиада по български език и литература. Сияна Симеонова от Средното общо образователно училище Йоан Екзърх български и Радина Начева от Природо-математическата гимназия Нанчо Попович донесоха отличие от престижното състезание. За талантливите ученички участието в олимпиадата е било истинско предизвикателство, а за успеха им са помогнали техните преподаватели Надежда Цочева и Ива Симеонова. Постиженията на шуменските деца не спират до тук. 12-класничката Виктория Димитрова от гимназията по селско стопанство завоюва първо място на национален ученически конкурс за ЕСЕ. Лауреатът от Националната олимпиада Сияна Симеонова наследява любовта си към литературата от своята майка Ива Симеонова, която е преподавател по български език в Шуменската хуманитарна гимназия. Пред екип на телевизия Шумен Сияна разказа за участието си в Националната олимпиада. Олимпиадата представлява в три кръга: първо общински, на общинско ниво, на областно ниво и на национално ниво. На общинското ниво се падна Христо Смирненски. На областното ниво се падна Далчев, а на националното се паднаха три теми, от които аз имах възможност да избирам. Аз избрах Димчо Дебелянов и неговото стихотворение Тиха победа. Темата беше Възвисение и смирение. Трудно ли ти беше да се подготвиш? Ами аз всъщност не се готвя да кандидатствам с български език, така че мога да кажа, че съм се представила добре спрямо резултата, който постигнах. В други конкурси участвала ли си? Да, участвах тази година в един конкурс по биология и химия, на който също изкарах една оценка, която мога да използвам, но не мисля да се възползвам от нея. Тоест, се странно развита си. Ами, явно така, да. Знаем, че майка ти е учителка по български език и литература. Гордее ли се тя с теб? Да, тя всъщност още не може да повярва какво се е случило и много, много се радва за мен. Отличната оценка от олимпиадата Сияна може да използва като кандидат студентски изпит. Даровитата ученичка се е насочила към Софийския университет, където желая да учи или европеистика, или културология. Друго първо място донесе за Шумен 12-класничката от професионалната гимназия по селско стопанство и хранителни технологии. Тя е първенец в националният ученически конкурс за ЕСЕ по зададена тема, организиран от Стопанската академия в Свищов. Участвах в национален конкурс за ЕСЕ от академията в Свищов. За сето ми на тема предизвикателство пред агробизнеса в България. И спечелих първо място. Предизвикателство ли беше за теб? Ами да, голямо предизвикателство беше. Написах го колкото за участието, наистина, признавам си. Бях много изненадана, когато ми се обадиха. Обадиха ми се и ми съобщиха, заповядайте в Свищова, си получите сертификата. Отивам вечерта, казват ми темата и моите имена. И цялата бях се разтърпелива. Много, много бях изненадана. Първото място носи на Виктория и гарантиран прием в Свищовския университет. Пъстри великденски яйца, празнични сувенири и ароматни козунаци. Това бяха само част от изкушенията в големия великденски базар, организиран от кметската администрация. В него участваха 16 читалища, 2 детски градини и 3 социални структури от община Шумен. Майсторски приготвени козунаци, впечатляващо декорирани яйца и сувенири придадоха допълнително обаяние на предстоящия най-светъл християнски празник Великден. Пъстрата изложба базар събра шуменци пред театъра и извика усмивка у всеки минувач.
А за зрителите на телевизия Шумен, лесна рецепта за вкусен козунак. Примерно на 5 яйца слагаме 2 чаши мляко, чаша и половина захар, едно купче мая, ванилия, лимонова есенция, свинска мас половин чаша олио. Но пак повтарям, всички продукти трябва да са на така топлички, за да може козунака да не се пресече и са меси по-продължително време, за да стане така на конци. Различен ли е домашния козунак от този, който ни продават в магазина? Ами различен е вкуса. Ми купените повечето са набухватели, нямат аромат, докато нали, селския домашния козунак се мирише така на лимон, има вътре мармалач, има стафитки. Участниците в базара бяха подготвили боядисани и нетрадиционно декорирани великденски яйца. В момента сме ползвали памук, ползвали сме чорапи. Да, ами слагаме ги вътре, да, и листенци слагаме. Ето това червеничкото, което е яйчецето, слагаме листото вътре, завиваме го в чорапчето. Да, и слагаме така и в боята. Държим известно време и то става. Празничните сувенири впечатляваха с майсторска изработка, много въображение и талант. С малко повечко материали падеше нещо по-красиво да стане и да се изработи. Повече въображение. Да, другото, което е шишарките, което са изработени, штъркелите. С клечки за зъби и малко пластелин. Ръчно изработените красоти бяха дело на самодейци от шуменски читалища, деца от детски градини и хора от социални структури. Завършваме с едно съобщение на Енергопро. Екипите на дружеството са в готовност да реагират при аварии по време на великденските празници от 18 до 21 април. При повреди с по-висока сложност, компанията се ангажира да чрез допълнителни групи да възстанови максимално бързо електрозахранването. Клиентите, които са пропуснали да заплатят сметките си за ток в срок, могат да го направят и през празничния 19 април във времето от 9 до 13 часа, когато ще работи дежурна каса в Български пощи на площад Освобождение номер 1. Непосредствено преди празниците Енергопро няма да прекъсва електрозахранването на клиенти, пропуснали да заплатят в срок сметката си за ток. И в края на емисията поглед към по-важните теми от деня. ЖП гарата в Шумен и комфортно до година. Средствата за цялостния ремонт са заложени в бюджета за 2014 и 2015 година. Шуменски ученички с първи места в национални олимпиади. Талантливите деца донесоха отличия в конкурси по български език и литература и есе. Пъстри яйца, ароматни козунаци и празнични сувенири бяха само част от изкушенията в Великденския базар, организиран от Община Шумен. Да очакваме ли повишение на температурите, до края на седмицата ще научите само след минути от прогнозата за времето. Веднага с нея, след нея са спортните новини. Останете с нас! Да почистим Шумен! Заедно на 26 април. Старта е в 9 часа. Включете се масово, за да направим града си по-красив и приятен за живеене. Ако не сте си набелязали район за почистване, ние ще ви помогнем. На ваше разположение са зелените телефони 054 857 730 и 054 857 750. За най-трудолюбивите, както всяка година, ще има награди. Да почистим Шумен на 26 април. Рувик ООД. Водата там, където ти трябва. Рувик ООД. Всички видове, фитинги, тръби за водопроводи, кранове, водомери, водни помпи, изолации, противопожарно оборудване, санитарен фаянс, инструменти и много други. Екип от квалифицирани специалисти по водно строителство и инженери гарантират високо качество на обслужване на клиентите. Рувик ООД. Фирма NF представя едно ново решение за вашата тераса или зимна градина.
плъзгащи панорамни остъкления. 100% отваряемост, 100% панорама. Изключителна елегантност и функционалност, без противоречия със строителните норми. Сенев, вашата тераса или градина става всесезонна. Неврологично отделение в МБАЛ Шумен е единственото по рода си болнично отделение на територията на града. Основните дейности в отделението са диагностика и лечение в условията на спешност на неврологични заболявания, денонощна консултативна помощ, рехабилитация на неврологични заболявания. Инфекциозно отделение разполага с 18 легла, разделени в два сектора – детски и за възрастни. В него се извършват значителен по обем и разновидност дейности – лечебно-диагностична, диагностично-консултативна, експертна и лечебно-профилактична. Диагностично-консултативен център 1. Специализирана медицинска помощ в сърцето на града. Доверете се на нашите лекари-специалисти с висок морал и професионализъм. Диагностично-консултативен център 1 разполага със съвременна апаратура и високо квалифицирани кадри, работещи в доболничната помощ. Диагностично-консултативен център 1 полага грижи както за решаването на здравословните ви проблеми, така и за вашата профилактика. Диагностично-консултативен център 1. градуса беше максималната температура днес в Шумен. Утре времето ще бъде облачно с превалявани от дъжд. Ще духа умерен североизточен вятър. Минималната температура ще бъде между 4 и 9 градуса, в Шумен 7. Максималната ще бъде от 15 до 20 градуса, в Шумен ще достигне 16 градуса. В петък времето ще остане облачно с превалявани от дъжд и ще продължи да духа североизточен вятър, което ще понижи температурите с още 2-3 градуса. В събота до обяд времето ще бъде слънчево. След обедните часове се очаква увеличение на облачността и отново са възможни превалявани от дъжд. Продължаваме с минутите за спорт. Добър вечер! Стефани Стоева спечели наградата за най-добър млад битбантонист на Европа. Стоева получи изключителния приз на годишната среща на Европейската федерация в ирландската столица Дъблин. Тази седмица в зала Арена Армеец се провежда световното първенство по бокс за младежи. Вчера Душко Благовестов победи датчанина Фредерик Йенсен в матч от първия кръг в категория до 56 кг. Следващия съперник на Благовестов е беларусецът Антон Рудой, като двамата ще се срещнат на 18 април, за да определят кой ще продължи в третия кръг. Кристиан Дойчев се класира без бой за втория кръг в категория до 64 кг. Съперникът му Мохамед Абурас от Судан не можа да мине кантара преди срещата. Така Дойчев продължава участието си, като следващият му съперник ще е Алуе Исмаил от Швеция. България с петима състезатели на Европейското първенство по джудо за мъже и жени. То ще се проведе в Монпелие, Франция от 24 до 27 април. Страната ни ще бъде представена от Борислава Дамянова в категория до 48 кг, Ивелина Илиева в категория до 57 кг, Янислав Герчев в категория до 60 кг, Мартин Иванов в категория до 73 кг и Ивайло Иванов в категория до 81 кг. Така се разделяме. Приятна и спокойна вечер от екипът на телевизия Шумен.